Здравейте, аз съм Алекс Попов и в това видео ще ви споделя виждане и опит за маркетинга и продажбите и как може да използваме NLP и психология в маркетинга и продажбите. В годините станах първият NLP треньор, който е завършил всички нива и единствения, който е завършил всички нива, NLP практик, мастер и треньор, плюс едно обучение по хипноза при доктор Ричард Бандлер, който е един от двамата създатели на NLP. В обученията, които съм провел и консултациите, които съм провел в годините и продължавам да провеждам, най-така голямата ми радост е хората, които стартират собствени бизнеси, които вече са над 30, доста голяма част, почти всички от тях вече имат и онлайн присъствие. Много бизнеси съм помогнал да увеличат своите продажби, да имат по-добри отношения с клиентите. И просто ще ви споделя виждане и опит в тази сфера. Ще ви кажа кое според мен работи и кое според мен не работи, защото в днешно време информацията е много и голяма част от тази информация е подвеждаща, което е нормално. Но да започнем с това, че повечето хора търсят в маркетинг и продажбите някакви тайни трикове, някакви техники, които никой друг освен тях няма да знае и с които те ще привлекат огромна част от аудиторията при себе си. Това мислене има плюсове, защото има в него търсене, има в него искра, но има и минуси, защото човек си вкарва една камара очаквания, които са доста нереални. Маркетинга и продажбите са до някъде наука, до някъде изкуство и те са си вид работа, която ако практикуваме с желание, ако практикуваме с настроение, ако знаем как да я правим, създава една спойка между нас и клиентите и носи много ползи за всички нас. Но ако опитваме да правим някакви техники, някакви трикове, които да по някакъв начин вкарат клиента в някаква кутия, където той не иска да е там, единственото, което се случва е дори да успеем да направим продажба, в последствие е изключително трудно да правим последващи продажби и да работим дългосрочно с клиентите. Затова във времето виждам, че така, се отделят две големи като течения. Едното течение е това на триковете и техниките, но замислете се, ако триковете и техниките беше начина, не че те не са полезни, има много полезни подходи, някои от тях са техники, някои от тях са трикове, но ако те се правят по такъв начин, че да чупат сделката или ако всеки ги прилага, дали това няма да светне една червена лампа в главата на клиента и клиента да си каже: какво става тук, този ми говори така, други ми говори така, третия ми говори така, и да започне да дава излишни съпротиви. Голяма част от маркетинга и продажбите, когато се прави само през трикове и през техники и през някаква краткосрочна цел и печалба, всъщност предизвиква един скок и след това един пад и в очакванията, и в сделките, и в дългосрочността на бизнеса. Така че това е една от големите трудности, да се научим да правим маркетинг и продажби, който да има дългосрочност в себе си, който да има така, че клиента да иска да се връща при нас. Сега, разбира се, има бизнеси, където клиента се налага да се връща, да кажем, такъв е счетоводния бизнес, където съм консултирал, имам доста опит, но дори там има много счетоводни кантори и коя кантора ще привлече и задържи клиента, отново е въпрос на правилния подход, правилния маркетинг и правилните продажби. И ако е краткосрочният вариант, ще има едни грешни очаквания от всички страни и ще има един скок и един пад, което, ако това е, което вас ви интересува, предполагам, че това, което ще ви казвам по принцип в това и в бъдещи видеа няма да ви представлява особен интерес. Но ако гоните една стабилност и гоните грижа за клиента и гоните клиента да е доволен и клиента да има
възможно добрите резултати от това, което предлагате, независимо какъв е продукт или услугата, който продавате, тогава техниките служат само за да помогнат за дългосрочното създаване на отношения. Разбира се, от друга страна, не с всички клиенти може да направим дългосрочни отношения, но когато имаме тази грижа и когато имаме този по-добър подход, тогава самите ние не сме в влакчето на ужасите, където са горе, после е долу, после е горе, после е долу. И нашите клиенти не са в това влакче на ужасите, които без да искаме, когато сме само на техники, го прекарваме както себе си, така и клиентите. Така че в тези видеа, това и тези, които предстоят, ще ви давам просто споделяне на опит, виждане, някой път ще ви давам подходи. Но като цяло най-основното за продажбите и за преговорите и за маркетинга е дългосрочността на нашата визия и как ще се грижиме за клиентите. Нещо, което има огромна дълбочина и което със сигурност не е само трикове и техники. Ако това ви представлява интерес, може да се абонирате за канала. Това, което не споменах, е, че двама от моите курсисти провеждат свои обучения по продажби, един прави свои обучения по маркетинг, така че вероятно има какво да научите, въпреки че тези неща са безплатни и не давам огромната дълбочина, която така или иначе не може да се даде в едно видео, защото начина на усвояване на тази материя, като всяка друга материя, си изисква време и натрупване. И ако човек тръгне с правилното мислене, може да постигне много повече от това, което си представя. Но ако тръгне с идеята бързо, тук с някаква техника, някакъв трик, някаква далавера, единственото, което ще направи, е, че ще си удари главата с много бърза скорост в стената и много ще го заболи. Изборът е ваш. Ако това ви представлява интерес, може да се абонирате било за Facebook групата, в която правя тези видеа, или да проследите това, което правя в YouTube. Благодаря ви, че отделихте време да гледате това видео и ще се радвам тази промяна в начина на мислене да ви бъде полезна. До нови срещи!